Добре дошли, приятели от област Враца! Добре дошли на заключителният митинг на Коалиция за България! В неделя на 25 май ние ще гласуваме за социална Европа, за справедлива България! За нашата България нека всички да запеем песента «Червената роза» с нашата любимка певицата Петя Боюклиева. Здравейте, приятели! Добър ден, Враца! Искам да ви чуя! Нека развееме знамената, нека се усмихнем, защото ни предстои нещо много важно. Един прекрасен 25-ти, на който всички, разбира се, ще гласуваме за най-доброто, за бъдещето на нашата страна, за нашето бъдеще, за бъдещето на нашите деца. Но като начало искам да започна с песента за червената роза, символ на България, на нашата партия и на най-красивото нещо в света. Вдигнете ръце, да развеем знамената, очаквам всички да запеят с мене. Хайде, приятели! Не умира с червената роза, начивяла омраза и мрак. И на дните суровата проза, ах, как свети нейният празничен знак. Не умира и заедно с нея, за да бъде добър, добър той е свят. Милиони надежди живеят, милиони усмивки цъфтят. На вас. Няма глас, който да не е важен. Така че на 25-ти всички ще бъдем на точното място с бюлетина номер 15. И така, приятели, виждам, че имам много деца. Искам да ги поканя при мен на сцената да дойдат. Хайде, елате при мене. Елате при мен, момиченца, момченца, точно така.
Защото следващата песен е аплодисменти за първото смело момиче. Браво! Кой ще дойде още при мен? Да, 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 да! Аплодисменти за децата на Враца! Браво! Най-хубавите деца! Застанете отляво и отясно при мен. Ао, какви принцеси идват! Елате, елате, елате тук! Аплодисменти, нищо не чувам! Хей! И така, дойде момента, в който... Да, заповядай, вълшебница, ела и ти тук, да? Дойде в момента, в който заедно с тези деца ще изпеем песента «Бъдеще за нас», защото, приятели, трябва да има бъдеще за нашите деца, за нашите родители, за нас България. И така, дигнете ръцете си, всички заедно сега децата ще пеят с мен. Готови ли сте? Браво, деца! Дигнете, дигнете! Знамен цари балони, всички сме! Бъдеще за всички в България! Бъдеще за нас! Бъдеще за всички нас! Бъдеще за всички в България! Обичай децата и старите хора, обичай птици с небе и вярвай, учи се, не чувствай умора и всички ще бъдем добре. Изправи се гордо и гледай далече с очите на родно море и вярвай в Бога, в добрите ни хора, нищо не ще да ни спре. В този час и в този ден. Аплодисменти! Мили хора, ние днес сме тук от целият врачански край. Социалисти и симпатизанти на Българската социалистическа партия, за да подкрепим идеята за по-добър и справедлив живот.
защото сме отговорни пред децата си и към своите родители. Днес уважиха нашия ден народният представител от 6-ти Врачански многомандатен район Янаки Стоилов. Заместник председател на Националния съвет на Българската социалистическа партия Петър Курумбашев, който чакаме всеки момент да пристигне, и Стоян Ташков, кандидати за евродепутати от Коалиция за България. Делян Демяновски, председател на областния съвет на Българската социалистическа партия. Цветелина Дамяновска, председател на общинския съвет на Българската социалистическа партия Враца. Венцислав Василев, областен управител на област Враца. Инженер Николай Иванов, кмет на община Враца. Иван Спарухов, кмет на община Мездра. Красимир Петков, кмет на община Роман. И много председатели на общинските съвети на Българската социалистическа партия. Ще ми позволите да дадам думата на нашата председателка на общинския съвет на Българската социалистическа партия Цветелина Дамяновска. Уважаеми дами и господа, уважаеми съграждани, приятели, изключително ми е приятно, че днес ние, няколко дни преди 25 май, сме заедно. Изминаха няколко седмици от старта на кампанията. Кампания, която показа, че хората наистина имат доверие в Българската социалистическа партия и Коалиция за България. Защото за по-малко от година във Враца са минали 13 министри, народни представители. И не само са ни посетили, а са благодарение на кабинета са дали на нашата област над 17 милиона лева. Хубаво е, и винаги съм го казвала, че миналата година на кампанията за Народно събрание ние имахме 10 точки. Точки и поемане на ангажименти. Макар че не получихме достатъчно подкрепа, всичко, което ние говорихме миналата година, вече се работи. Никой не вярва, че ще реиндустриализираме страната. Аз вярвам. Защото до сега, до преди година, върлуваше мафията, върлуваше икономическия интерес. А сега се мисли вече реално за всички нас. Аз съм сигурна, че на 25 май ние ще успеем. Ще успеем, защото работим по разкриване на военното поделение, което ще върне в града над 500 военнослужещи. Ще върне съпругите и децата им. Ще се успокоят родителите им. Аз съм щастлива, че въпреки нападките от всички политически партии, във Враца, в общината се работи. Много ни хулят, но хората са казали: по червиви ябълки прасетата не ги ядат. Затова сигурна съм, че след няколко дни на 25 май, както ние, които сме тук, близки, роднини, приятели, ще подкрепим Коалиция за България и Българската социалистическа партия. Не заради нас, не заради кандидатите, а за да продължи България по пътя на справедливостта, на социалната справедливост. Да сложим край на българската мафия. Победа! БСП! БСП! Победа! Победа! Благодаря ви. Приятели, Европа зависи от нас. Приятели, България зависи от нас и на 25 май. С листа номер 15 ние трябва да го докажем, че нашата област ще бъде отново първенец.
ще ми позволите да дам думата на областния председател на Българската социалистическа партия Делян Дамяновски. Уважаеми приятели, ще почна може би необичайно. Преди 20 минути излязох от едно събитие, от едно вълшебство, сътворено от децата на Враца. През цялото време си мислих, достойни ли сме ние днешните политици за тях? Ще създадем ли такава България, такава Европа, че те да се гордеят със своите бащи и дядовци? И смятам, че ние сме в огромен дълг не само към децата, към младите хора, към много слоеве от българския народ. Затова аз искам утре да гласуваме за една нова България, да гласуваме за една нова Европа. Ние видяхме през последните години докъде може да доведе едно дясно управление, което не само вкара Европа в дълбока икономическа криза, но се опита да реши тази криза за сметка на обикновените хора с затягане на коланите, с спиране растежа на заплати и пенсии. Нали не сте забравили видния финансист Симеон Дянков? Вие сигурно знаете докъде десницата докара Гърция, Италия, Испания. Искаме ли да продължим по този път? Ако не искаме, на 25 май ние трябва да изберем Мартин Шулц за председател на Европейската комисия и представителите на партията на европейските социалисти, за да може Европа да бъде обновена, да бъде лява, да бъде социална. Но тези избори имат двойно значение, защото ние виждаме, че и в България има политически сили, които искат след европейските избори да предизвикат нови предсрочни парламентарни избори. Аз питам, трябва ли да осигурим стабилност на правителството или трябва да отиваме на тези нови избори? Мислейки си и разсъждайки по този въпрос, аз си направих труда да видя какво направи нашето правителство за една година. И виждам поне две неща. Първо, че това правителство обърна погледа към хората, към техните несгоди. Над 20 решения в областта на социалната политика и бизнес. Само ще припомня, за пръв път след 4 години се повиши минималната работна заплата. 60 000 български граждани нови получиха достъп до енергийни помощи през изминалия зимен период. Беше отменен данък колиба, намалени таксите лекар, бяха увеличени детските надбавки, бяха увеличени парите за обезщетения по майчинство, беше спряна несправедливата пенсионна реформа, беше изплатени задълженията на държавата към фирмите и те за пръв път започнаха на чисто тази година и редица други. За тези неща не могат да се режат лентички, не могат да свират фанфари, не могат да се утреме в гърдите и да казваме аз, но те са факт и са в полза на обикновените хора, на българския народ. Освен това, това правителство обърна поглед към регионите, към общините, към областите. Отдели 500 милиона лева за инфраструктурни обекти. Какво означава това за Врачанска област? 17 милиона лева за 14 важни инфраструктурни обекти. С средствата по други програми надминават 25 милиона. Ние искаме ли да продължи тази политика или не искаме? Ако искаме, на 25-те, избирайки представителите на Българската социалистическа партия на Коалиция за България за евродепутати, ние трябва да дадем и своя вот за стабилност на това правителство. И накрая ще си позволя да споделя пред вас
уважаеми приятели, българският народ измина сериозна школа през тези 25 години. И смятам, че нямаме право повече да се лъжем. Трябва да помислим, да гласуваме прагматично, да гласуваме с мисъл за утрешния ден. Преди години ние повярвахме на командира, който продаде химката обаче за $1. След това повярвахме на цара, който за 800 дена не можа да оправи България, но добре оправи себе си. След това гласувахме за мачото, който сменяше министри, но нищо видимо не показа в управлението, замрази доходите. Сега отново един месия се е появил на българската сцена, който иска доверието на българските граждани. Ще се полъжем ли за пореден път, за да съжаляваме след това? Затова на 25 май аз ви призовавам да гласуваме с мисълта за утрешния ден, за една нова Европа, за една нова България, с номер 15 в интегралната бюлетина. Подкрепете кандидатите на Коалиция за България. Всички ние сме убедени, че представителите на Българската социалистическа партия са истински българи и ще защитават интересите на България в Европейският парламент. Искам една солидна Европа. Това са думите на един млад, достоен българин Стоян Ташков, кандидат за евродепутат. Заповядайте. Здравейте, врачани. Аз преди малко също присъствах на това детско тържество, което беше организирано. Искам да поздравя първо организаторите. Отдавна не бях виждал нещо толкова красиво. Тези всички деца, които бяха изправени на сцената, танцуваха и развяваха всички знамена от Европейския съюз. Но организаторите бяха предвидили, нарочно или не, най-височкото дете да развява българското знаме най-отгоре. Също така и за мен България ми е на сърцето и затова съм се заел да защитавам нашите интереси. За да могат същите тези деца, както Петя Бояклиева каза, да имат бъдеще. Да имат бъдеще тук в България. Защото те могат да се пръснат, ако продължаваме по този път. А нашият път е ясен. И той минава през урните на 25-ти и се гласува с бюлетина номер 15. Благодаря. С номер 15 на 25 май ще гласуваме за това, което левите се борят и постигат. Давам думата на Янаки Стоилов, народен представител от Врачанският регион. Заповядайте. Уважаеми врачани, драги другари, преди една година поискахме България да бъде върната на хората. Сега ние вече работим за икономическото и социално възстановяване на страната и на региона, за балансирано развитие на българското земеделие, за подкрепа на общините от българския северозапад. И доказателство за това са и средствата по Националната инвестиционна програма и поетия ангажимент от правителството приоритетно да бъдат финансирани проекти от този регион, когато те отговарят на европейските и националните изисквания. Ние вече сме се заели с най-важните национални задачи. Реиндустриализация на България и на Враца. Стабилизиране и засилване на българската енергетика. Активна позиция на България във формирането на общата европейска политика, така че тя да бъде за диалог, а не за противопоставяне между Европейския съюз и Русия. Така че за нас европейските избори, европейските институции са едно важно средство, за да можем да се справим с тези национални задачи. Затова ние ще подкрепяме нашите депутати в Европейския парламент, но заедно с това ние ще очакваме от тях да работят за това, което току-що обявих, и да знаят, че те са
преди всичко български и социалистически, а едва след това европейски депутати. Защото само съединявайки усилията на местната, на националната власт и нашето представителство в Европейския съюз, ние можем да изведем отново България на развитие, България на пътя на развитието. Ние се нуждаем да спечелим тези избори и ще го направим, за да има политическа стабилност, но не само за да продължим мандата на управлението, а за да задълбочим промените, които започнахме преди една година. Защото ние първи казахме, че България и Европа имат нужда от радикална промяна. Сега аз това го чувам вече и от други политици в Европейския съюз. Но ние трябва да дадем лява посока на тези дълбоки реформи. Срещу бедността и неравенството, за икономически растеж и социални права. За Европа, в която хората стоят преди интересите на големите корпорации. Затова, уважаеми врачани, дами и господа, ние отново ще спечелим тук и ние искаме отново вашата подкрепа, така както я получихме преди една година. Сега очакваме тя да бъде по-голяма и в цяла България, за да можем по този начин да предизвикаме необходимия респект и в нашите опоненти, и в нашите партньори, защото само по този начин ние можем да носим тежките отговорности на мандатоносители. Защото само по този начин правителството ще получава вярната посока и необходимата енергия, за да решава проблемите на мнозинството български граждани. Затова именно ние искаме вашата подкрепа, за да бъде справедлива България, за да бъде социална Европа. Победа! Скъпи приятели, аз ви обявих, че пристига всеки момент и нашият земляк, дишал врачански въздух и пил от врачанска майка, Петър Курумбашев. Здравейте, сърца червени! Много се радвам да съм във Враца. Мога да ви се представя като Петър Курумбашев, на който майка му е родена в Струпец. Даже мога да кажа, че тук в хората виждам няколко човека от Струпец, които явно ме следват по пътя. Защото вчера имахме срещи в Струпец и в Роман и днеска явно тия две срещи не са ви стигнали и сега трета във Враца. Също така да ви помоля да поздравите един мой първи братовчет, който е тук и който сигурно познавате много по-добре от мен, е генерал Валери Стаменов. Много хора откриват, че сега сме братовчеди. Ние сме братовчеди много преди той да стане генерал. Така, да ви кажа няколко думи за тези избори. Защо ни е необходима победа? И да повторя това, което много хубаво го каза тук Янаки Стоилов. Като тръгваме за Брюксел, да не забравяме откъде тръгваме. Ето, аз тръгвам от тук. И това винаги човек трябва да го носи в сърцето си. После има политически пристрастия, после има европейски интереси и така нататък. Все пак човек трябва да помни кое е първото. Между другото, тия дни покрай конфликта с Русия и Украина почнахме да се сещаме кое е първото и че България винаги ще бъде най-близката държава до Русия и до Украина. От целия Европейски съюз. И това отиваме да го кажем там. Защото Европейския съюз ще трябва да слуша за много неща България по отношение на Русия и на Украина. Това, което искам да ви кажа, за какво е необходима нашата победа. От сега знаеме, че БСП и ДПС ще имат повече гласове от ГЕРБ. Обаче нас това не ни устройва. Ние искаме само едно. БСП да има повече гласове от ГЕРБ. Победа! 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 Бех помислил,
мислил, че врачани нямате глас. Па не знам, аз съм ги чувал добре да викат. Поне моя дядо Гуто викаше доста добре. Така. Тази победа е необходима и за да дадете самочувствие на нашия кмет тука, на нашите кметове в страната, на нашите общински съветници, да дадете една ръка за подкрепа на моите колеги в парламента, за да може да продължи работата както на парламента, така и на това правителство. Защото има и друга алтернатива. Искате ли да се върне Бойко Борисов и Цветан Цветанов на власт? А, може би пък искате Симеон Дянков и Искра Фидосова. Абе, те защо не агитират Симеон Дянков и Искра Фидосова? Толкова ги обичат хората, а па да ги нема. Дайте си сметка, че това е избор. И че това е процес, който не е приключил. И че сега, когато вие говорите с ваши приятели, с ваши роднини, с ваши съседи, с хора, които не симпатизират на БСП, трябва да им кажете, че и сега е време разделно. И е много важно да се гласува, защото не е важно само колко депутати, социалисти и консерватори ще има в Европейския парламент, а за това, защото живота продължава и на 25-ти, след 25-ти и на 26-ти. Единият вариант е подкрепа за нашето правителство и подкрепа за парламента. Другия вариант е отново да чуваме виковете оставка, не че сме спрели да ги чуваме от началото на това правителство и този парламент. И още нещо. Левицата винаги е задавала въпроса дали ще има по-добро образование за по-бедните, дали ще има по-добро здравеопазване за по-бедните. Мартин Шулц е започнал кариерата си като продавач в книжарница. Научил е езиците, които знае, като е чел книгите в книжарница. Израснал е в семейство с 5 деца и той е петото дете. Той знае какво е да се израсне в бедно семейство. И затова той винаги ще има сърце да чува това, което е болката на обикновения човек. Затова искам и да ви помоля и за още нещо. Винаги това, което съм харесал в левицата, е, че има шампионски менталитет. И затова ви казвам само едно нещо. В БСП второ място не се честити. Напред към убедителна победа! И нека отново с песните на Петра Боюклиева се... Купуването и продаването на гласове е престъпление.